sogno, paesi sconosciuti sogno, a faticare le mie mani. Sogno di dare luce ad un bambino, amare e vivere in un sogno, cambiare mille volte ancora. In questo mondo che ci lega intorno a sé, in questo mondo che decide già per noi, una vita di magie, di promesse, di poesie, dove credere a qualcuno, dove crescere i nostri figli, una vita di speranze per cambiare questa qui, su questo mondo di follie, riuscire a crederci di a fuoco. Soffro davanti a quello che saremo. Sogno e cerco di ascoltare dentro, come se fosse un gioco vinco, se forte i pugni e stringerò. На Подолука продължават. Разговорът ни с един от най-обичаните български изпълнители също. Предстои да разберем какъв е той извън сцената, кои са най-незабравимите моменти в живота му. Кои са най-незабравимите моменти? Да. Може би си остават концертите пред публиката, защото винаги съм казвал, че аз живея за музиката и най-голямото ми удоволствие е това да споделя сцената с нея. Най-голямото удоволствие е когато виждаш сълзите в очите на хората, когато виждаш усмивките в очите на хората, когато виждаш залата е на крака, която те аплодира и те връща по 5-6 пъти на бис. Няма по-голямо удоволствие в живота от това. А колко по-различен е днешния Георги Христов от онзи и първият му албум? Георги Христов, 1987, сега тук ако греша. Много по-различен. Много по-различен. Най-малко 24 години след това на външен вид. Много по-различен и може би малко по-малък оптимист от това какъвто бях тогава. А кой момент от творческият си път никога няма да забравите? О, те са много. Те са така, много моменти. Имам много голями награди, гран-прита, които съм получавал. Това е едно страхотно признание, едно страхотно щастие. Срещата ми с много хора, които съвсем безкористно ми помогнаха да стана това, което съм, като Мария Нейкова, Зорница Попова, Хачо Бояджиев, Ласка Минчева, Васа Ганчева, казах Мария Нейкова, Зорница Попова, много са хората. Не искам да пропускам. Ще пропусна сигурно много от тях. Аз съм един щастлив човек. А това е най-хубавото нещо. И продължаваме да разбираме какъв е Георги Христов извън сцената. Вижте следващия видеоматериал. От кога датира приятелството ви с Георги Христов? О, от много години.
Спомням си, имам страхотни мигове с него, между другото. Може би се познаваме повече от 20 години. Още когато изгряваше неговата звезда, толкова силно ме впечатли таланта му. След това сме били в едни компании заедно. На Световното първенство 87-ма година в Варна, по художествена гимнастика, имаше страхотен, много грандиозен концерт в Летния театър. И си спомням, че той докато пееше, там беше целият елит на Световната художествена гимнастика. И си спомням, че докато той пееше, изпълняваше една от прекрасните си незабравими негови песни. Слезе ми, поднесе в публиката една роза. Това е нещо, което така винаги ще помна. Георги Христов е един така, как да се израза, едно явление в българската музика, което аз безкрайно много уважавам, цена и харесвам. Всяка негова песен е направена с толкова много сърце, с толкова много мисъл, толкова много душа е вложено и отдадено за всяка негова песен, че тя винаги става така истински силна, истински шедьовър и се възприема по възможно най-добрия начин от неговите фенове, публиката и специалистите. За мен е страхотно удоволствие, за мен той е един от най-добрите наши изпълнители. Пак казвам, страшно много го ценя, следя неговата кариера, защото така съм човек, който страшно много уважава талантливите хора на България в всяка една сфера. И безкрайно много се радвам, че той изяви желание да ни помогне за Олимпиадата, като така даде своя принос, отдавайки божествения си глас в едно от нашите съчетания, ленти и обръчи, заедно с Митко Гетов, направиха нещо наистина много-много красиво. Един световен класически шедьовър, който наистина направиха по възможно най-добрия начин. Момичетата са много щастливи, аз съм много щастлива. Работиме с огромен ентусиазъм за Олимпиадата и вярвам, че това ще ни донесе успех. И за финал едно пожелание, което искате да му отправите от нашия ефир. Жоро, единственото, което ти пожелавам е да си жив и здрав, да си винаги толкова много отдаден на най-любимото си нещо, което правиш в живота си, музиката, да не спираш да радваш безкрайно многото фенове, които имаш и мен, разбира се. Благодаря ти много, обичам те за всичко, което направи за нас. Убедена съм, че наистина твой божествен глас ще ни помогне и ще бъде кадем за Олимпийските игри. Бъди жив и здрав и много те обичам. Чухме какво каза Илияна Раева за Георги Христов и аз трябва да ви поздравя, че от това, което сте написал с Димитър Гетов, няма как да го пуснем тук, защото не е редно, обаче е невероятно. И от вчера си го тъпникам, както го чух. Аз също искам да пожелая на Илияна и на тези страхотни момичета, които ме накараха и мен и цялия български народ да се почувстваме горди през 2011 година. С този прекрасен златен медал и новата ера, която те започнаха да пишат на златните момичета на България. Илияна, да сте ми живи и здрави и убеден съм в успеха ви само след няколко месеца на Олимпиадата и ще бъда заедно с вас и там дори. Момичетата наистина са страхотни. Страхотни са, просто как репетират. Точно, вие нямате представа колко заряд има и в Илияна, и в помощник-треньорките, и в самите тези хубави същества. Те дават всичко от себе си. И колкото аз не... Колкото и са, да се опитват на един талантлив и не можеш човек да го спират и да му пречат, рано или късно той застава там, където му е мястото, именно на върха, където съм убеден, че те ще бъдат. А защо се случва това нещо в България? Как си го обяснявате? Злобата, зависта, когато един човек успява? Ами, това е народопсихология. Не си ли обичаме хората, които са не послали? Ние не се обичаме помежду си. Ние не ценим българското. Задавали сте си въпроса, нали, една моя приятелка беше преди години, ходила да чете лекции и казала, ние бяхме 500 години по турско робство и ни освободи, и се освободихме. И много горда била с това, един ми я попитал, ама защо толкова дълго сте били под робство? Ние имаме робска психика, това е много лошо. Ние непрекъснато гледаме в камчето на другия човек.
И никога не ценим доброто, което е направил. Опитваме се да го омалуважаваме. Затова и сме на това, нацията е на това ниво и затова имаме тези проблеми. Но пък и да като го прескочим. Народ, ами нещо стотици години го прескачаме, не можем да, явно да наскочим тази народопсихология. Казвам го с голяма болка и голямо съжаление. В момента на телефон имаме един ваш приятел. Традиция в нашето предаване, да не казваме кой е той, вие трябва да го познаете. Здравейте, чуваме ли се? Добър ден, чуваме се, да. Какво ще кажете на Георги Христов, за да ви познае? Не ви представих, защото така е, знаете, това е традицията в предаването под лупа. Еми, какво да му кажа на Жого, освен че един изключителен... Това е Иван Тенев. Абсолютно. Това е Иван Благодаря. Тенев, може като така е Жого и веднага ти става ясно кой е. Иван е хубава, щастлива, здрава и талантлива. 2012 година ти желая и все такива хубави текстове и поезия да пишеш, приятелю. Благодаря. Подобно оказа се, че Жого е агент, защото ме е спознал сега. Аз искам да ви кажа, уважаеми зрители, че това е един човек, който безкрайно много обичам. Един човек, който пък обича хората, който обича приятелите си, обича България. И един човек... за който всичко е или черно, или бяло. При него няма сиво. При него няма златна среда. При него има върхове, към които се стреми. И се радвам, че ние приятелите го следваме по този път. А пък искам да ти пожелая, Жоро, изключително здраве. За успеха той е несъмнен през 2012 година. Да, но... И не си пиши сам текстовете, ами разчитай на приятели, които се обичат, защото тогава нещата стават емблематични. С най-голямо удоволствие. Ванка, хубава година ти желая и благодаря за хубавите думи. И аз ви благодаря, че се включите в нашия ефир. Много хубави празници ви желая сега. Благодаря подобно на целия екип и на всички зрители. Една усмихната година за България. Благодаря ви. Много е мило. Факт е, че вие си пишете 90%, сега дано да не греша, пишете музиката и текстовете. В този ред на мисли, кое идва първо, музиката или текста? Няма закон и няма закономерност в това нещо. Зависи, някой път идва първо музиката и след това, след като се е родила музиката, давам или на такива хора като Иван или на други колеги да напишат текст, или аз си го написам след известно време, по някой път пък в определено настроение, ми се ражда някаква идея като тема от живота и я сядам и си я скицирам, след това да обработвам и след това пиша музиката или давам на Дмитко Гетов или на други композитори да напишат. Така че няма... В музиката няма последовател. В смисъл няма закономерности. Просто не може да се каже. Случват се. И за радост... Радостно е, когато се случват хубави неща. И се получават хубави песни. Дай Боже да ни се случват наистина много хубави неща. На 28 януари имате рожден ден. Да, ставам на 48 години. Точно така. Обикновено човек се прави някаква равносметка за всеки следващ рожден ден. Каква е вашата лична равносметка? Знаете ли, много е рано да си давам равносметка. Надявам се да имам още дълги години възможност да работя по същия начин, както работя до сега. Да... Мога да радвам своите почитатели, които безкрайно ценя и които винаги са ме подкрепили през годините, които са ми давали сила да продължавам да работя в каквото и настроение да съм изпадал, защото ако ви кажа, че не съм имал периоди, в които не ми е било леко и не съм смятал да спра, ще ви излъжа. Имало и такива периоди. Но хората, публиката е единствено тази, която ме е връщала и продължава да ме държи там на сцената. И докато тя ми иска, аз не мога да я предам и не мога да сляза от сцената. Равносметката е 30 години на професионалната сцена. Това е може би голямата равносметка и се надявам да имам възможност през тази година да направя много концерти из страната. Един гала концерт, бъде... замисляте ли, за 30 години? Да, разбира се, задължително ще има един такъв концерт, където се надявам да има и много мои приятели, където да представя и новия си албум, да направя поредния си голям концерт в София. Казахте 30 години на музикалната сцена, това действително е много, но имало ли е моменти, в които сте искал да се откажете? Аз се отдръпнах. През 2000-та година просто се почувствах леко изчерпан. Та, но реших, не се отказахте. Че... Не се отказах. Никога не сте се отказвал. Взех си почивка, работих повече зад граница, не в България.
зареждах батериите, както казваме. 2004-та направих албума си още. След това излязах още 3 албума. Сега просто много е странно, още като кажат, не сме чували нищо ново. Не, просто не се пуска. Аз всяка година пускам минимум 2-3 нови песни, 4, винаги пускам един или два хита, но моите почитатели ги намират в интернет. За съжаление, тези, които не намират в интернет, казват, тебе те няма. Не, напротив, тук съм, не съм напускал. Ако имам ангажименти в чужбина, отивам и винаги се връщам, защото аз не мога да бъда далеч от България. Тук съм си. И това е положението. Просто медийното пространство в момента е такова, че неблагоприятно за българските музиканти. Това е истина. И, за съжаление, национални медии не пускат българска музика. Има български музикални телевизии, които не пускат българска музика. Ето това е най-лошото, според мен. Е, какво да ви кажа? Обаче трябва да завършим позитивно. Да, разбира се. Но ми се ще да ви попитам, тежи ли славата и какво ви отне славата? Защото нещо, което дава, знаете, че иззима. Това е една нормална закономерност. Човек не може да иска всичко. Човек трябва да бъде щастлив с малките неща, които получава в живота си. Аз съм щастлив не с толкова голямо нещо, като музиката, което имам. Така че съм жертвал всичко останало, без да се замислям. И нищо не ми тежи. Вярвайте ми, не ми тежи. Аз съм приел да правя това и съм отдал любовта и живота си на музиката. Нищо друго... нищо не ме прави по-щастлив от това. Така че нищо не може да жертвам. И за финал на нашия разговор, какво искате да пожелаете на нашите зрители в навечерието на новата година? Искам да кажа на всички зрители, както казвам в един мой текст към моя песен, че никога в живота не е късно да обичаш и никога в живота не е рано да обичаш. Затова нека българите да се научим да даваме. Първо да се научим да даваме любов и, разбира се, да искаме да получаваме истинска такава. Щастлива нова 2012 година на всички българи. Много ви благодаря. Много успех ви желая. Страхотен бяхте. Благодаря. А сега предлагам обаче да изненадаме нашите зрители с тази песен, която цитирахте. Така да завършим нашето предаване. Никога. Нека да я видим. Колко ли грешки в живота допускаме, за да се пазим от нея? Колко ли нежност и радост пропускаме, за да се крием от нея? Но любовта променя света, лудост е тя и съдба. Живота не е рано да обичаш, годините за любовта са нищо. Никога в живота не е късно да обичаш, не си живял, ако не си обичал, не си живял, ако не си обичал. Колко ли нощи самотни се скитаме, за да не срещаме нея. Колко тъга, колко сълзи преглъщаме, за да се пазим от нея. Но любовта променя света, лудост е тя и съдба. Никога в живота да летиш, но пази я,
днес и сега. За пожар от любов, всеки миг си готов. Любовта е всичко и всичко му е любов. Никога в живота не е рано да обичаш. Годините за любовта са нищо. Никога в живота не е късно да обичаш. Не си живял, ако не си убил.